Bro, what are you talking about, Гъвна man? Един боксов мач, бе, Пресли. Малко да му отвориш бабаната, брат. Пусна мене ми вика, че съм идиот, брат. Пусна мене ми вика, че съм идиот, брат. Че съм извикал 8 пъти залеза. Колко пъти? Чухте ли внимателно колко пъти? Иска, ако кой иска да влиза обаче да записва... О, брат, той е много тролско, брат. Е, то са саунд копирайтват зарад ня. Ще скипнем малко. Кво бе, мамо? В момента съм на стрим, не искам нищо да ям. Не искам повече да те кача в интернет, мамо. Това с блакър. От хората. В момента не са тука. Иначе това е чата. В момента не са тука, вика, чуваш ли го? В момента си наживо. Какво като съм наживо? И аз съм живо. What? What? Bro, what are you talking about, man? Имах еднаква реакция с този брат. Той този клип съм го гледал. Този клип съм го гледал, брат, направо ужас. А, ето. What? Стига, бе, брат, той не съм го... А, ето. Не, аз съм в паника, аз съм в шок. What? Как? Имам прахова реагия, тази си почистя. О, брат, ви... На... Ви... Съм на дискотека. Ви наясно ли се спира? На дискотека. Чата ли си, бе? Black Razor, такъв шамар ще игра. Просто си, бе! Нали майка ти го чисти после той нещо, бе? Как са хр... Ей! Брат, ако ми е брат, към... Шамари, Black Razor, ако си тука, имай късмет, че не съм ти брат, брат. Преди Black Razor да хост на Ели Белс. Това е след като хост на Ели Белс. Black Razor. Вижте ли разликата? Да бе, Razor, отиди, питай ако искаш. Отиди, питай. Аз между другото чух, че Елито харесва Black Razor, не знам. Просто стрима я питай дали, дали те харесва и тя с ясно. Стрима, брат. Бе, как е застанала, готова честно, е да ти тейчу. Се нагъзи, разбираш ли? Добре, пиши на лично в инстаграма тогава. Като те срам пред хората, не дей ху, ай, ай, не дей пред хората. Наистина, не, не е много правилно пред хората, сега тук... Тигаре! Махни се простира от заря, бе, брат. Виж, белеот там на вашето се вижда, брат. Прибести го малко от заря камерата да не се вижда, бе, брат. Виж, брат, все е белеото, брат, там гащи, маращи, пищотиени, луд. Лудко, премести малко, ет, нали? Той ти е работа, той ти е стрима, брат. Иначе коментираме Black Razor, брат. Казвам ти го за добро, не ми се сърди, ако един ден го видиш той, брат. Поздрави от тигъра. Моля! Кой го написа това, бе? Малумни ли сте, бе? Кой го написа това, бе? Майко мила! Оооо, защо го правя? А вие как се озовахте в Кичука, бе? Кво сте на? Как така? Изи. Е, как изи? И не мога да се прибереш. Тук на Ботев на стадиона, къде завивам? Наляво или напред? Само напред. Така ли? Не, вземем от Пловдив само накрая. Вие на рожден ден ли бяхте? Какво сте били? Кой носи, брат? Аз съм чай... Писате, писате деца ли ето карата? Не, не в панталона и тук. Само карам. Писате за деца ли ето такова, брат? Айде да не си сладеш обувките. Някакви деца. Е, ма познали ги просто... Тука? И ел тама. Дали спират рейсовете тука? Ага. Или на Бушева, на Бушева. Не, тука, тука. Ай, момчета. Чао, чао. Чао. Беше така, някъде и това е. Мене беше страх да не вземат да гепат нещо от колата или нещо такова, ама викам... Абе, те са на 10 години, кой ще гепа да... Не вземат да остават нещо тука, някакви номера ми правят, разбираш ли? Защото майка и... Май... Той се отдръска. Тигара, брат. Две лапите на 8 години са качили. Абе, тигаре. Този тигаре е много луд, брат. Майка му на този той беше написал Афродита в телефона си. Разбираш ли? Афродита пише. Този тигаре е много луд, брат. Нещо много фиши ми излезеш това. Той си изхвърли от тук опаковките от бомбоните, майна. Те ядат бомбонки, брат. Той мисля, че ще го колят. Изгубиха се дни от София.
Вика какво фор си живе! Аре скаче! Какво фор си живе? Виждам и ти бегачка, бе! Какво фор си живе? Баща ма, но... Внимай тук, че дупки, бе! Абе, не дей гледа, гледаме в дупката, заминаха шарнирите, бе! Само аз имам право да гледам, ти нямаш право... Баща ма много от брат, ебо! Обръщай да я видим! Давай, давай, силуе тук в тясно. Слушай, слушай, слушай. Давай, давай, по-бързо, тя ще замине. Какво гледа при джама и тя? Гледа, да й го подам устно при джама. Крала ти, брат, стама е много. Само да й го тикна в устенц. Баща ме много ти, брат. Че не са ми правили от сумата, не. Моята нещия ми прави. Как ще го заснимат, бе? Ти, ако майка ти го види, той нещо ще ма изфърне, бе. Моята не ми прави тя. Няма кмет. Няма кмет. Няма кмет. Какво да коментирам, брат? Идели ги, бате, идели ги, копеле. Аре, каре, брат. На изходите от София има мръсни спинови. Да, брат. Студено е, комплексирам се и съм аутистичен. Ако обичаш. Headshot. Става ми. Дин фризера. Да сте влог склад в Барселона. Какво? Нищо не разбрах. Дин фризера, къв то? Наглия, брат. Не знаеш толкова нагъл, а ти следвам в YouTube. Разочарован съм. Братле, как се чета прякор? Дин фризера. Фризера. Фризера, бе, човек. Барселона или Реал Мадрид? Реал Мадрид. Тоест тя, нали, има бойфренд, има женена е вече, има пари, нали, защото вие изкарвате супер много пари. Има security, защото... Ти предавания, брат, яко ли е, брат? Аз всички ги гледам тези предавания, глупс. Абсолютно всичко за квото сети. Да, знам, всички ще има радва, брат. Тогава ние като сме превъртяли живота, да не може да спи да, с различни мъжи. Брат, всички има кефят тези. Гледам всички стримари, брат, го... Как се казваш? Ергенът, брат. Всички стримари ергенът гледат. Цел, не е ли тъпо? Сега, например, от 50 човека Twitch стримари, брат, 45 го пускат, брат. В смисъл, аз ако го изгледам, например, преди дня, той е кое контент, в смисъл да кажем, виж, Нико, например, го гледа да кажем 500 души, брат, на всеки стрим. И той го пуска момчето, нали, Ергена, гледат го и сега аз да взема идеята и аз да пусна Ергена. В смисъл, кое е забавното на вилърите ми, брат, да гледат Ергена и те, като вече са го изгледали, в смисъл, за мен няма лойка, брат. И пък и го гледаш на телевизията, брат. Стриминг, до тук ме дойде от гейове. Е, браво! Подкрепям те, брат! Да, гайс, осъзнахме, че аз просто не мога да различа мъж и жена. Затова харесвам и двете. Не издържам вече. Всеки втори, брат, че гей. Харесвам хора, а жените не са хора. Се попаде масна. Дали в канала? Сега ще вида, брат. Момичета в сервера. Ти причина. Точно не мога. Не, пак се. Бравка, жив и здрав, батко. Ти по-голям от мен е пълна машина си, брат. Аз съм казвал много пъти. Пък е, правиш е, много той е пичен и дявол. Кой е най-лудия, брат? Паднаха мега несправедливо. Чукай магарито ни, дялко. Ти човек с блъска с гудница лапита, братле. Много тъпо беше това нещо, човек. Много тъпо. Избирам, брат. What? He wants to do what now? Behind the... Той човек е в паника, so this is the video here. Oh my god. Удри сирене! You know what, chat? We need to make that like an alert. Как е алърт? Сергей. Името супер натурален. Нико, ползвай е моето, брат. Ползвай е моето. Казваш, брат, да напишат. Кош така. Дай да гледам тук, брат. Виж какво са направили, брат, идиот. Ще го съдиш ли, Еми? Кво да правя, брат, са? Всеки ден излизам. Такова, разбутвам тухлите, такова да изляза от нас и... ме чакат деца отвънка. Децата ме чакат и ме питат ти ли си Слави Клашара. Аре, моля ти се, човек. Нищо от това нямаше да се случи, ако натуралката не ме беше докснал така мръсно. Е, тук живее Нуба, тук е Слави от The Clashers, Пресли. И още 7, айде БГ, МЕГ. Е така. Но е просто. Сграда. Вчера се чух с адвоката ми дали да сезираме прокуратурата за това, че
натуралката ме доксва. Така че мисля да се свържа с Митака и с Слави Клашера да направим един class action lawsuit за това, че натуралката ни доксва. Пресли, аз го предизвикам на един боксов матч, брат. Предизвикам на един боксов матч, Пресли. Малко да му отвориш бабаната, брат. Да му надуиш камбаната, брат. Ко стана, бе, а? Бокуци, ко стана? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1100, 300 и 400, 500, 1000, 2000 лея има тука макс. 2000 лея има тука макс. 2000 лея, брат. Не, 2000 лея са някъде, брат. 2000 лея тук е изкарал, вземе заплатата и са кей. Абе, бокуци. Я ще ти ми. Педофир ли гледаш? Ти хубаво е Мирова на стрим си. Ти що? 2000 лева, брат. Да ни на това нещо лошо ли са педофилите? Не. Как не? Не. Слушай, слушай. Тя 100% заребява някакви 14, 15, 16 годишни ги натяга и зато и не. 100%! Шугом са да знаете, шугом са, троля, троля. Виж кой е така? Sorry for screaming, sorry. Sorry very much. Why you screaming, bro? Why laughing? Scream for me. Do woof woof. Трябва пак да изляза, брат. Фокусирахте ли? Аз шото виках. Тъс как се обърна, брат, момичето на това. Why you screaming, bro? Suck чая! No, support a creator you use for... A, 1A. Anybody battle pass. Yes, bro, yes. Трябва да знаете, че саппорта креатора. Чайте да се насладя малко на стрима, братле. Ви може да ми гледате грустния фейс, като аз гледам по-хубото нещо. Ей, сам ще добре, се е постригал. Маля. Пичове, чували сте за залеза, нали? Я викай малко, бе! Чували ли сте за... Изгрева! Вижте изгрева! Ето, вижте изгрева! Викай! Вижте изгрева, брат! Вижте изгрева! Вижте изгрева! И ако не знаете, саппорта креатор за CS-а, Hellcase TCS. Ти ме писна, да съм шибания Conan Варварен. Чуйте ли? Да ги търся, бе! Да насирам, да насирам постоянно, да не спирам, да ги убивам, господин! Качев, не да разбират. Не мога да изляза от плат, от силвър не мога да изляза, бе, гайз, не мога. И просто понякога ми идва. Виж ги, той се простира, брат. Абе, я да взем камерата и да стривам, брат, от кенефа, докато дръскам, брат. Абе, подрежайте се малко зад вас, бе. Оле, какво правя? О, не мога. Оле, не мога, гайз. После на мен ми вика, че съм идиот, брат, че съм извикал 8 пъти залеза. Ей, забравих, брат, да му харесам, направо аз куча, брат, сори, просто, ама трябваш да лев на брат след уикед, видях. Лайк за дулка компилацията. Just. И сърценци. Томай. Как написах хард, може не да е канал, никой, брат.